Госпожо, бихте ли се представили? Веселка Петкова от град Мездра. Лекувахме твоя син. Какви проблеми имаше той? Ами, от 2-3 години има някаква алергия. Да. Нали? Като отидеме на село и започва едно кихане, кашляне, слазене от очите, много неприятно нещо. Да. Да. Дойдохме, нали, тук при вас, дадохте ни един сироп. Да, точно така. Сироп за алергията. След като изпи сиропа, нали, се чувства по-добре. Дадох и едни капсулки за очите. Капсулки, да, очите му бяха зачервени също, нали. Да. Очите сега са му по-добре. Да, не е напълно минало, обаче има резултат. Да, зачервени са, но по-малко. Има резултат. Има резултат. От капсулките. Какво друго? Ами това е алергията, като се изчисти, то не е малко. Алергията е тежко заболяване. Трудно се лекува. Да, сериозно заболяване, да. Проблеми с костите, нали, имаше? Да. Да, освен алергията, проблеми с костите. Значи, кажи за реакцията, която се е получила. Ами, да, проблеми с костите и вие му дадохте, нали, ни капсулки за костите. Да. Може би след 10-15 дена При ползването и го заболя десния крак в ябълката. Да. Такива силни болки, че не можеше да отида на работа. Взема си отпуск. Да. И си остана в къщи. Това е реакция от билката, защото там започва да се натрупва калция. Да. Но това беше, да речем, 4-5 дена тая болка и престана болката вече. Престана и сега вече няма проблеми с кръка. Да. И вероятно костите са по-добре. И да, по-добре са костите. Да. Майка ти съм лекувала? Да, лекувахте и майка ми. Тя също имаше проблеми с камъни в бъбреците. Вие установихте диагнозата. Да. Камъни в бъбреци и камъни в жлъчката. Значи тук се установи диагнозата. И там и тя изкара камъни. И тя изкара камъни от бъбреците и камъни от жлъчката, ама от жлъчката много камъни. 2 шепи камъни. 2 шепи камъни. 2 шепи камъни, много камъни изкара. Но като докторите не можаха да установят никаква диагноза. Нито камъни в бъбреците, нито камъни в жлъчката. Сега аз бях и открил една травма на главата. Да, тя много преди 20 години сигурно беше на работата, беше си ударила главата, да, даже в безсъзнание малко беше. И вие установихте травмата в главата. Получи се реакция после. Получи се реакция, да. Реакция се получи. Главата в един момент е заболява още повече, нали? Да. Но след това вече не я боли, няма оплакване. Няма оплакване от главоболието. Главоболието. Няма оплаквания, нали, от жлъчката. Много добре казва, че е леко, чувства се леко тук жлъчката. Че Тя свали и килограми? И свали доста килограми. Да. И аз също свалих доста килограми. Да, това са излишни килограми. То няма нужда от тях. Просто се стопяват мазнините, да. Да. И въобще чувстваме се много добре. И майка ми, и аз и сина ми се чувстваме много добре. Много ти благодаря. И аз ви благодаря.